Здравейте, приятели! Аз съм шеф Ради Стамболов. В момента съм в офиса на Галя Андреева, която е един от финалистите в играта "Ти кого номинираш". Искам да направим две неща. Едното е ти да почерпиш твоите колеги с суши. Давай, помагай. Не знам за сервитьор дали ставаш, за гладник ставаш, но най-важното нещо е, че съм ти довел Ради да те научи да правиш суши. Заповядай. Първия галактически чай ще бъде за теб. Къде отиде моето джидже за разнасяне? Не се разсейвай, ела насам. Добре, готова ли си за суши? Разбира се. Скачи да правиш суши, Ради, направи малко място и почни да обясняваш какво трябва да се случи, защото сушито се оказа, че никак не е лесна работа. Да. Така, сега. Отапяш си два пръста в водата. Точно така. Така, всичките просто отваряйте, взимайте, сламките слагайте. Какъв ориз използвате, да попитам? Харука или някакъв друг? Предполагам, че харука. Виж как знаеш. И сега какво правиш? Обръщаме. То. Добре. Искаш да кажеш, си доволен от това? Извинявай, но не издържам просто, като те гледам как стана като попара това, което правиш. Така хубави парчета. Хайде. Да се събира, служихме много спялно. Моля ти се, няма много. Това ще го стегнеш. Няма много. Какво значи много? Вече ми треперят ръцете. Я да видя. Много добре си го стегнала. Сигурно, че не си правила суши до сега? Да. За първи път. Ти да видиш. Просто учителя е добър. Там може. Супер. И аз си го пробвам. Аз не знам дали твоите колеги внимават какво се случва тук, заети ли си им ръцете, но само ще ви кажа, че моята оценка за сушито, което Галя направи за мен, от 1 до 10 е 11, така че моля бурни аплодисменти за шеф Галя! Насладих се много на моя ми-тайм момент с Фюсти. Беше чудесно, храната беше чудесна, шеф Ради Стамболов беше невероятен. Екипът и цялата лудница, която се създаде в офиса и хаоса, беше толкова приятно и разчупващо ежедневието. Беше просто чудесно. Благодаря.